Здравейте, земни знаци! В днешното видео ще разгледам периода от 10 до 20 май, като ще обхвана сферите, които са свързани с вашия личен, любовен и професионален живот. И разбира се, ще започна с родените под знака на Телец. Прогнозата е подходяща и за всички, които имате лични планети в този знак. Меркурий, Марс, Венера, Асцендент Телец също така. Смятам, че ще ви бъде полезна прогнозата. Нека да видим какво ви предстои в личен любовен план през периода 10-20 май. Какво ще излезе като информация за всички, които сте родени под знака на Телец или имате силно влияние в наталната си карта. Да видим, някои от вас са във висящо положение, много мислите, но нищо не предприемате, защото имате някакви ограничения, които може би сами сте си поставили или съдбата най-вероятно така ви е ограничила. Определено сте в едно такова много спокойно на моменти състояние, но и състояние, в което може да си промените гледната точка относно... относно ситуация в личен, в любовен план. Може би някои от вас така си почивате от доста дълго време. Може би има липса на развитие. Може би сте зациклили в личния си живот или конкретно върху връзка. Да видим. О, вие сте и в един период, в който се въртите като в омагьосан кръг. И сякаш не виждате изход. В период сте на израстване, в период сте, в който може да разбиете тези ограничения, някой от вас сякаш... О, да! Много хубави карти, между другото, ви се паднаха и то все големи аркани и на дъното един крал жезли, който ви вълнува, който ви е впечатлил по някакъв начин. Мъж, който е интересен, може да пътува много, да е с много властен характер, някакси той да ръководи, дори буквално може да е от огнените знаци или буквално да е от роден под знака на лъва, но това разбира се за малка част от вас. Посланията на картите са за вас специално. Вие минавате през един период на израстване, духовно израстване, период, в който може да осмислите много, да погледнете на любовта, изобщо на вашия личен живот от различна гледна точка. И някак си всичко, което се повтаря непрекъснато във вашия живот, то е за да ви даде насока, за да разбиете рамките, за да излезете от тези ограничения. И някак си да осъзнаете, че не всичко зависи само от съдбата. Понякога и от вас и зависи да излезете от този кръговрат, който се повтаря или повтаря. Повтаряте си определено и грешки, и уроци, период на израстване. И това не е само от 10 до 20 май, а това си е и по-напред при вас ви се дава като възможност. Да, някои от вас може би избират духовното израстване, самотата, отчуждението, оттеглянето, за да търсят отговори, които са ви важни. Има много светлина в вашите карти, и тук има светлина, и тук има духовно израстване, някакси повечето от вас или една част от вас някак си им е добре така, да бъдат сами, или сте чудаци за околните, не могат да ви достигнат, или просто ще търсите някакви важни отговори, ще се оттеглите от връзка, ще се оттеглите от човек, за да си помислите малко. И това е период наистина на израстване, на това да си вземете поредния изпит и да се започне на чисто от начало. Малко отшелнически период, малко такъв един зациклящ. Може би е хубаво да си дадете време за себе си и да разберете какво точно искате от връзката, може би от брака или изобщо от любовта. Но тук някак си имате усещането, че все едно трябва да жертвате личната си свобода или нещо в името на друг човек. А той ви е в подсъзнанието. Той ви е важен.
Но той е много напорист, много харизматичен, интересен, може нестандартен, властен, може дори да е популярен в своята област, успешен бизнесмен, може да е човек, който пътува, който обича екзотичните места, обича да пътува. Тук за някой от вас може буквално да е с тъмна кожа, да е чужденец, човек, който обича да изследва територии. Това ви е. Но имате нужда от време, за да си изясните отношенията с този мъж. Да видим в професионален план. Тук само големи аркани. Това са ви уроци. По-скоро нищо конкретно като събитие. Период на духовно търсене, на израстване. Да видим в професионален план, телци, какво ви предстои. Парички, поощрения, заслужена награда, малки парички, да, малки бонуси, може дори някой от вас да спечелите от лотария, от тото, да. Някой ще заслужат това, което са инвестирали. Парички идват, бонуси, материални неща, подаръци също така. Някои от вас обаче много мислят за пари. Направо са вманиачени да изкарват още и още и още. Тук има и алчност, тук има и контрол. Някои ще трябва да връщат заем, да връщат пари на някого. Или някой има да ви връща пари, го мислите много това нещо. Някои са много черногледи също така, но ви предстои период на много работа, страшно много работа, до изнемогване. Някои тук са вързани за договор, от който не могат да избягат, защото добре ви се плаща. Но пък някой ви манипулира и контролира в работата. Да, някак си тук парите са ви много на фокус. Искате, искате, ама не ви се дава. Има и алчност тук по дявола. Желание за още и още, за да може да си купувате, примерно, красиви неща, дрехи, козметика. Някак си тук е добре, между другото, да си прецените разходите, да не бъдете толкова пък щедри. Малко да се постесните, малко да се поограничите. Тук някой може би ще дава пари за някаква инвестиция в имот. Може да има недостиг на пари. Малко трябва да се стеснят разходите. Петица мечове. Тук с някого може да си имате спорове, да чуете, че говорят за вас в работата или някой да ви настройва срещу колеги. По петица мечове е възможно да се водят военни действия, битки в работата, нечестни, да се използват нечестни методи, да си имате главоболие, някой непрекъснато да ви, примерно да ви мели на главата, кой какво е казал, да има едно отчуждение, студенина в комуникацията също така, да си обърнете гръб с партньор, говорим за бизнес, партньор, някакви проблеми тук определено. Но трябва да се поограничите, да не сте толкова щедри и раздаващи се. Но ви се дават възможности за увеличение на заплащане, допълнителни възнаграждения. Каквото сте дали, това и ще получите. Така. Нека да видим послание от оракула за вас, телци. Нещо важно. Трябва да се изправите заради себе си. Тук имате енергията на кучката. 16 като число може би е важно за вас. Да кажем 16 май, но не е задължително. Тук може да сте малко точно в тип енергия да гледате собствения си интерес и себе си. Някакси може да искате, примерно, тук да натриете носа на някого, или ако сте минали през труден период на раздяла, да натриете, да, точно така, да натриете носа на някого, да му го върнете тъпкано. Някакси малко да сте точно в тип не ми пука, ще си правя каквото си искам. Ето такива неща тук ви се падат.
Сега ще използвам при вас келтския Ленорман. Да видим какво ще излезе като информация за вас, телци. Да видим нещо важно. Имате ездачката тук. Може би при някой от вас идват известия, новини, среща с важна жена или вие ще се запътите на някъде. Може би ви очаква промяна, започване на нова работа. Нещо ново, някакво движение. Имате тук совичките, всъщност птиците. Възможно е някой да ви наблюдава или някой от вас могат да пътуват за някакъв вид обучение, семинар, курс също така. Може би ви предстои полагане на изпит, търсене на информация, възможно е в социалните мрежи някой да ви следи. Може и в работата да са поставени камери или колегите ви да наблюдават всяка ваша крачка и стъпка и това нещо да се докладва. Да видим още дървото. Внимавайте тук за настинки. Може да има охлаждане в комуникация, дистанциране в личен план, от връзка, от човек. Има студенина тук и това е от доста дълго време. Тайна комуникация може да се поддържа с някого, тайна среща. Но това дърво говори за проблеми в здравословен план, проблеми с нерви, много мисли, задълбочен анализ, поглед също. На дъното имате книгата, обучение, може да научите някаква тайна или някоя като затворена книга за вас. Може да си купите, примерно, интересна литература, книга, да попаднете на статия. Тук много внимавайте за настинки. Това е което виждам. Надявам се прогнозата да ви е била полезна и ви пожелавам успех. Здравейте, Деви! Хайде да видим какво ви предстои в личен любовен план през периода 10-20 май. Прогнозата е подходяща за всички, които имате силно влияние на този знак в наталната си карта или асцендентът ви е Дева. Да видим какво ще излезе за вас в личен любовен план. Нека да видим. В живота ви има един магьосник, който е твърде енигматичен, който ви омайва, който е твърде привлекателен за вас. Тук е възможно този човек да пази някаква тайна или да има някакви способности да манипулира. Да манипулира също така. Нека да видим. Възможно е да минавате през много труден период на раздяла, на разбито сърце, душата ви да кърви и да страда, да има пустота заради това, че този човек ви е излъгал, изманипулирал, може тук да е имало изневяра, може да откриете, че този човек не е бил искрен с вас и ви е излъгал. Тук да има задкулисие, да си причините голяма болка, някакси да се използват много нечестни методи, манипулация, лъжи, някой може да се скрие, да се покрие. Виждате ли този магьосник, той не си показва лицето, но той има някаква способност. И той умее да контролира, да манипулира ситуацията. Тук е възможно да научите, знаете ли, да научите някаква новина, която да е много болезнена за вас, да ви причини голяма болка. Това, разбира се, може да е свързана и с ваше дете, примерно, или с някаква комуникация. Тук е много важно да запазите спокойствие и баланс, защото това е поредния урок за вас. Мак, петица мечове, тук става въпрос наистина за думи, които са болезнени, за може би и провалени отношения, провалена връзка, намеса на други хора, които могат да ви настройват срещу някого. Изобщо този тук таинствен мъж не желая да се разкрие и това нещо може да ви причини голяма болка, Деви. Важно е да запазите баланса и да си вземете урок в личен любовен план. Може да има тук
провал на инвестиция, провал на обучение, някакси да не се споразумеете с някого за покупка или за започване на нещо. Много е важно наистина да сте много спокойни и уравновесени. Ако трябва да отидете сред природа, някъде на разходка или да започнете нещо, което е свързано с ваши таланти, способности, нека да видим в професионален план какво ви предстои, Деви, нещо важно, което ще се случи през конкретния период. Ами никак няма да ви е до работа, напротив, въображението тук ви е много силно, възможно е да се разсейвате, да си мислите конкретно за, да кажем, нещо, което да ви разсейва, да кажем, любов, любовна комуникация, или тук да получите някакво предложение, покана, обаждане. Някои от вас чакат за пътуване, някои чакат да бъдат поканени някъде, където има празник. Може с колегите, примерно, да отидете някъде на тимбилдинг, да си изкарате много хубаво, примерно на морето. Някои от вас са в една междинка какво да правят. Да влезете ли в партньорство, може ваша приятелка, ваш приятел да ви предложи нещо или любимия човек да ви предложи, примерно, да създадете общ бизнес или да влезете в някакъв вид колаборация, но вие да се чудите какво да правите, малко ви е уклончива енергията. Тук може да мислите много за детето си, то да ви бъде на фокус. И отдолу имате рицар чаши, може да получите покана, ухажване, примерно, от колега, някой да ви харесва, да ви покани на среща. Дори може някъде заедно с колегите да отидете и там да се запознаете с интересен мъж, партньор. Интересно, но ще получите и похвала, точно така, похвала, някаква покана, Деви. Да видим какво е посланието на картите за вас. Да забавите малко темпото и да празнувате собствения си успех. Празнуване ви се пада, Деви. Наистина има някакъв вид наслада. Вижте тази жена как стои на креслото си и е заобиколена от много плодове. И тук тя е празнувала. Има пиршество. Ще имате повод да почерпите, да празнувате, да се съберете. Някакси да отпуснете малко душата си. Нека да видим още от келтския Ленорман какво ви предстои, Деви. Много комуникация с тези пажове, много комуникация, разговори, срещи, чатове също така. Може някой ваш приятел, примерно, да ви покани да ходите някъде на почивка, на купон. Да видим, Деви. Дървото, което дава своите плодове, но е много важно да сте в стабилна позиция, наистина. То е интересно, защото това ще бъде отчасти и труден период заради кръста, който ви стои на дъното на колодата. Тук някои от вас могат да имат проблеми с партньора, т.е. Да се опитва да ви манипулира, както го видяхме тук в първа карта, да имате проблеми с доверието, да ви измами, да прояви хитрост, ловкост. Интересно, две петици. Двете дървета ви се паднаха тук. Едното дава плодове, едното е стабилно, докато другото няма нищо. Има сняг, има студенина, може да има охлаждане. Някак си отдалечаване от някого, който ви манипулира или който иска да ви хване. Тук има и материален интерес. Може би някой има такъв интерес към вас. Разбира се, може и в служебен план да сте подложени на интриги. Но е много важно да бъдете хитри и интелигентно да постъпите. Може тук да изкочи някаква възможност, която е важна за вас и да имате дългосрочно развитие с тази възможност. Може и в работен план да изкочи предложение, което не е за изпускане. Някои от вас трябва да се погрижат за здравето си. Не знам, тук може би
Да, склонни сте към настинки, към простудяване, студени крайници, проблеми с сърце също така. Издръжливост, трябва да се научите на издръжливост. Пет може би е важно число, но пет носи промяна. Пет носи промяна. Интересни карти. И на дъното кръстът. Съдбоносен период, период на изпитание, на вяра. Но някой тук може да се опита да ви измами, да не бъде искрен с вас. Но е много важно да си гледате интереса и да празнувате това, което сте спечелили. Служебен план, може би, да се наслаждавате на това, което имате. Това е вашата прогноза. Надявам се тя да ви е била полезна и ви пожелавам успех. Хайде, Козирози, нека да видим какво ви предстои в личен любовен план през периода 10-20 май. Като прогнозата е подходяща за всички, които имат лични планети в този знак или пък сте с асцендент Козирог. Нека да видим какво е посланието на картите към вас през периода 10-20 май. Някои от вас сякаш очакват или чакате някого, който е далече от вас. Или планирате някакво пътуване, екскурзия, нещо ново. Имате положителна настройка, може би до края на този месец. Може би някои от вас очакват с нетърпение да пътувате, да отидете до морето. Или очаквате да се видите, да се срещнете с човек, който е на дистанция от вас. Чакате някого, може би наистина чакате да излезете от една такава ситуация на безпомощност, на черногледство, може би Козирози имате проблеми, които здраво са ви вързали ръцете и очите. Тук обаче ви трябва нещо положително. Да кажем, хубаво е да предприемете пътуване, хубаво е да се предизвикате, а не само да стоите да чакате, нали, лошото време, лошия период да премине. Няма как да стане, трябва да штракне този огън във вас. Огъня ще ви спаси. Някаква положителна емоция, може би ви предстои ново запознанство, което може да ви измъкне, да ви изведе от това черногледство. Нека да видим на дъното. Ами да, 8-те жезъла, определено с тази силна огнена енергия, смятам, че ще ви бъде доста динамичен, активен периода. Период на нови запознанства, пътувания, чатове, интересни хора, които идват. Стрелите на Амур сякаш са се засилили към някой от вас. Определено това ще бъде период, в който ще ви щукне нещо и ще го направите, без много-много да го мислите. Не се подавайте на страховете, защото това ви е в отрицателен аспект. Определено периодът е удачен за вглеждане, за работа върху с страхове, травми. Има някакви тук притеснения в главата ви, но е хубаво да излезете от тях. Пак казвам, положителен период се задава, въпреки черногледството, въпреки страховете и ограниченията, които сами сте си поставили. Много усилия влагате именно в едни мрачни мисли, които ви потискат на моменти, но наистина идва нещо положително. Просто трябва да се запали тази искрица във вас. Флиртове, запознанства, пътувания, това се очертава за голяма част от козирозите. Бързо ще излезете, има някаква динамика. И вижте, коя карта се опитва да се появи. Вижте, девете меч. Тревожност, притеснения и то ненужни напразни. Тук има една бяла птичка, която се опитва да пробие. И аз смятам, че не сте доста стресирани, но бързо ще излезете. Бързо ще излезете от това напрежение. Много мрак, но това е дълбоко, скрито е във вас. Вашия ум е много трескав. Да видим в професионален план. Но ви очаква нещо положително. Професионален план, Козирози. Обучение, абсолютно. Тук може, примерно, да ви щукне да записвате курс, да си купите литература, да четете, да надграждате, да искате още и още знания. Може да запишете, примерно, да се запишете на някакъв стаж, да започвате, примерно, някакъв бизнес, който е онлайн. Бизнесът ви, примерно, да е във Фейсбук. Да учите нещо, което всъщност
ще ви доведе до запознанство с интересни хора. В професионален план се очертава, особено тези от вас, които работите с хора, имате консултации. Абсолютно консултациите ви ще бъдат свързани точно с любовта, с връзките, с партньорствата. Тези от вас, които работят като психолози или пък си имате точно така консултации, ако имате дарба, примерно с карти или астрология, просто ще привличате такива хора, с които имат проблеми във връзките. При някой от вас се очертава един много интересен период, в който ще осъзнаете творческата си съзидателна енергия, работа с положителна енергия. Тук някакси ще ви просветне нещо, какво точно ви се занимава и кое е вашето нещо. Да се отворите към възможностите. Някакси ще се заредите много положително, ако отидете на място, което е енергийно заредено. Запознанство, тук ще имате разговори, съдружия, някакъв избор, който трябва да се направи в професионален план. Ето го, ласото мечове, абсолютно силна рационалност. Може да излезете от някаква заплетена ситуация, да подпишете договор, да си търсите активно работа, да започнете работа, дейност, която е през интернет, програмиране, инженерство, някъде където се смята, счетоводство също, някакси да излезете от заплетена ситуация. Изисква се много мисъл, аналитичност, но категорично бих казала тук, че хората, които работят в сферата на медии, консултации, представяне на продукти, работа през интернет, ще имате страшно много успехи. Дори тук може да се запознаете с интересен човек, който в последствие може да се превърне в ваш приятел, да имате връзка, любов, страст. Трябва да работите нещо, което ви доставя удоволствие, което ви кара да горите. Но много положителен месец май се очертава за вас, Кози Рози. Нека да видим тук какво ще излезе като информация. Протест, започни революция. Може тук да се съберете с приятели, с хора, с които имате общи интереси, да защитавате правата си. Примерно да пишете много гневни постове, коментари във Фейсбук, в социални мрежи. Да се съберете с близки хора, да организирате нещо, да се запишете на някакви протести, примерно, да отидете на протест, не се знае, може и да има такива неща. Някакси да протестирате срещу системата, срещу неправдата, да се опълчите срещу другите. Някакси да не сте доволни от това, което се случва в световен план. Или винаги да сте на контра. Да видим, Кози Рози, какво ще излезе тук. Ами да, някакво пътуване се очертава. Определено трябва да излезете от един тъмен, лутащ се период, период на илюзии, период на прекалена чувствителност, на ранимост, на това, че може би тук винаги сте в ролята на рибката, която е хваната в мрежите, в капана на лисицата. Тук може да ви хрумнат някакви оригинални, интересни идеи в бизнес план, да имате проблеми, примерно, с съня. Или много да ви се спи, да се притеснявате конкретно за някакво пътуване или за някакво съобщение, някакъв разговор. Може да имате тайна среща, тайна връзка, нещо може да се освети. Такива неща излизат при вас. Надявам се прогнозата да ви е била полезна и ви пожелавам успех!